И какво ста, хора? Аз съм Ильича, вие сте с поредното видео в моят канал. Днес сме с нов епизод от кариерата ни с Левски. В днешното видео ще изиграме матч срещу Астън Вила в групите на Лигата на конференциите. Като първо ще започнем с матч с Славия, домакинство на Славия, след което има матч за купата на България, гостуване на ЦСКА 1948 и след това има гостуване на Хебър Пазарджик и след това идва големият матч срещу Астън Вила за Лигата на конференциите, а като за край на епизода ще завършим с домакинство срещу първия в класирането Лудогорец. Така че ни предстои един изключително интересен епизод. Нека да не подценяваме и матча за купата, наистина много важно да го спечелим. Така че да, хора, ако искате да продължаваме с кариерата, праскайте мощно палеца нагоре на видеото. Абонирайте се за канала наистина, за да продължаваме да правим такива мощни видеа на кариерата ни с Левски. И просто абонирайте се за канала с камбанка, за да не пропуснете някои от следващите епизоди на кариерата. Виждаме класирането Лудогорец първи с една точка пред нас, а Ботевкови са трети с една точка зад нас. И оттам нататък вече малко по-голяма разлика между 4-я, 5-ти, 6-ти и така нататък. Така че има още време да се развие първенството. Много време има наистина още, така че ще видим наистина какво ще се случва. Матч срещу Славия София. Може би ще излезем с малко по-резервен състав, тъй като ни предстои важен матч за купата на България. Така че ми се иска някакси да запазиме футболистите си. Стефанов Русев ще играе на мястото на Уелтън. Уелтън ще бъде на скамейката, ще си почине маничко наистина. Трябва да пазим Уелтън. Уелтън наистина е много важен футболист за нас. Хосе Кордоба също ще си почине малко. И Нейтън Одър. Айде и Нейтън Одър ще използваме като цяло доста променен състав. Време е за най-старото столично дерби. Левски за с така доста резервен състав. Но пък защо сините да не успеят да спечелят с този резервен състав? Мисля, че дори резервите ни са достатъчно добри, за да спечелят срещу Славия, които са 8-ми в класирането. Виждаме отново препълнения стадион. Няма как, когато Левски играе. Стадионът винаги е препълнен. Шанс за става Левски. Подаване към Стефанов. Стефанов! Стефанов, къде там Роналдо? Роналдо! Роналдо! Гол! 1-0 за Левски! Роналдо открива резултата в 5-та минута. Роналдо със ново попадение за сините. И това е 1-0 за Левски. Бързо сините успяха да намерят вратата на Славия. Прекрасно подаване, тук беше това наистина от страна Фолер към Роналдо и прекрасен завършващ удар на Роналдо. Успя да преодолее доста лесно вратаря и да зариви стадиона. 1-0 за Левски, прекрасно попадение за сините. Много силно начало на Левски София. Роналдо е гол майстера. Също може би Стефанов подаде, не Фолер. Шанс за Славия! Над вратата Славия пропуска. Кристиан Димитров. Стреля Димитров! Какво попадение на Димитров! Какво попадение само на Димитров! Какво изпълнение само на Кристиан Димитров! Може би от 30-35 метра Кристиан Димитров защит тази топалка! Какво беше това изпълнение? Какво изпълнение само на Кристиан Димитров! Може би един от головете на сезона, ако не е гола на сезона! Какво изпълнение само на Кристиан Димитров! Вау! Вау! Феноменално изпълнение на Кристиан Димитров! Това от тук за Славия, шанс сега за Славия. Цел е за топката. И да видим какво ще се случи тук. Шанс за състава на Славия. Удар към вратата! На вратата обаче минава топката. Край на първото полувреме. Паза Роналдо. Стефанов. Фолер. Удар на Фаулер! Какво пао, макъчек, маля, помисли, че е влезна. Точно трябва да кажа какво попадение е само на Фаулер. И топката се удари в задната града. О, какво е грешка тук само! Бойщата на Славия, шанс сега за Левски, подаване! Фаулер, какво спасяване! Шанс за Левски, удар! О, не! Подаване! Шанс, какво спасяване само! Огромен пропуск за Левски наистина. Тук шанс сега за Сен Митков. Митков подава към Нейтън Одър. Нейтън Одър. Роналдо. Фаулер. Фаулер. Какво спасяване на Вуцов. Какво направи Вуцов тук. Три спасявания на Вуцов. Левски пропусна да вкара трети гол тук. О, това обаче голям шанс за става на Славия. Голяма грешка тук ще на Левски. Да видим какво ще се случи сега там. Шанс за Славия. Изпуснаха момента. Белите да направят нещо, но да видим как ще развият тази атака. Шанс за Славия! Шанс за Славия! Спасяване тук на защитника.
прекрасна намеса тук на нашия защитник. Успя да предотврати много опасна ситуация. Подаване към Русев. Георги Русев сега ще успе ли да намери своя първи гол за Левски? Русев! Русев гол! 3-0 за Левски! Първи гол на Георги Русев за сините! Ето че най-сетне Русев, за който платихме около 500 000, може би някъде. Успява да се разпише и това е 3-0 за Левски. Левски ще спечели най-старото столично дерби. Ще успеят ли върнат едно почетно попадение? Славия, да. 3-1, Славия вкара гол. Гол, който сега ми се няма кой знае какво значи, но все пак има 20 минути, нека да ни избързваме. Славия все пак бележи. Не трябваше да се стига до този гол със сигурност. Теж да е хубаво Левски да запази сухата мрежа, но Струмис тук наистина не спасявамо изпълнение. Да, наистина почти не спасявамо вече това изпълнение. И Пламен Андреев не успя да се намеси. 3-1, Славия вкара гол. Роналдо! Удар на Роналдо! Встрани! Топката е за Фаулер! Фаулер сега успява да се измъкне. Фаулер ще има ли четвъртото падение на Левски? Фаулер! Обръща се Фаулер, подава към Русев! Русев! Гол на Русев! 4-1, второ попадение на Георги Русев! Дали най-сетне успя да се адаптира към синия клуб Георги Русев? Може би да, отбеляза се пак две попадения. Два гола за Георги Русев. И ако се Кордоба, айде и него ще го писаме, защо не? Да се поразтъпчат наистина някои футболисти за матч с числото. Прекрасно попадение, прекрасно завъртя топката Георги Русев и това 4-1 за Левски. Еми струва, че наистина Славия няма какво да направи. Айде при 3-1, айде ако върнат още едно попадение, може па да си помещават за нещо до края, но тук вече при 4-1 Левски ще спечели този матч. И това трябва да е сигурно този матч. Край на матча, Левски печели с 4-1. Може би един от най-силните матчове на Левски, откакто ги поехме наистина. Феноменално представяне срещу Славия, които бяха 8-я в класирането, сега сигурно ще дропнат. Ще паднат надолу в класирането, но 4-1, прекрасен просто матч за Левски. Феноменална победа и тотална доминация. Този гол на Кристиян Димитров заслужава да се види, нека им подаване. Едно докосване, второ. Пляс. Вау! Какво изпълнение само на Кристиян Димитров. Впечатляващо попадение на Кристиян Димитров. Вау, наистина. Това са едни чисти 30 метра, човече. Чисти 30 метра. Такива гола не се виждат всеки ден. Така че невероятно изпълнение на Кристиян Димитров. Може би наистина гола на сезона от тук. Левски излиза с най-доброто в мача за купата на България. Срещу ЦСКА. Гостуване на ЦСКА. 19-48, наистина много, много важен сблъсък за купата на България. Наистина Левски трябва да потърси победата. Защото все пак това е матч за купата. Тук отпаднем ли край? Просто загубим ли го този матч, ще го приключва и няма да играем повече за купата през този сезон. Така че наистина много е важно Левски. Дори с дуспи, дори с продължение няма значение. Просто Левски да се класира напред наистина. Пълен догоре стадиона в Бистрица. Виждаме. Изпълнен до дупка за големия матч. Вау! Даже хореография има. Даже хореография са направили червените. Добре, добре. Шанс сега за червените. Нунгала. Първи шанс за тях. 8 минута вече. Без някакви опасности пред двете врати. Един кваща е първата опасност. Обаче шанс сега да стане ЦСКА възможност. Прекрасен шанс тук. Подаване! Това е автогол. Това е автогол за Левски. Автогол струми се на Хосе Кордоба. Ужасен късмет тук за сините. Не, Жереми Петриси това май. Жереми Петриси е това. Да. Жереми Петриси с гол с ръка даже. Безобразен автогол на Жереми Петриси. И това е 1-0 за състава на ЦСКА. Вау. Ужасно начало на сблъсъка. Левски трябва да внимава, защото ако отбора от Бистрица вкара още едно попадение, ще стане наистина много страшно. Контратака сега тук подаване. Топката е за Рикардиньо. Пас сега там към Уелтън. Уелтън. Уелтън е с топката. Уелтън. Какво ще направи Уелтън? Нахлува Уелтън. Уелтън нахлува. Загуби топката. Обаче все пак Левски са запазва притежанието. Уелтън. Уелтън. Гол! Левски изравнява. Уелтън Филип успява да намери мрежата. И това е 1-1. Уелтън бележи. Гол за Левски. 1-1. Успяха тук с известна доза късмет сините да задържат топката и Лътън успя да я прати във вратата. 1-1 Левски изравнява. Прекрасно попадение тук наистина.
И много, много важен гол наистина за Левски. Един на един. Левски вече е загуби един път през сезона. Тук на този стадион ще може ли? От втори опит обаче да спечели. Грешка тук, шанс. Чочев стреля. Спасяване. Спасяване тук на вратаря на ЦСКА 1948. Ивайло Чочев също бивши си клуб. Отправи изстрел тук Чочев, но спасяване на вратаря. Да, лесно спасяване тук беше това. Шанс за ЦСКА. Възможност тук и това може би ще е 2 на 1. Какво спасяване на Пламен Андреев? Каква намеса само на Пламен Андреев? Голямо спасяване наистина на Пап Стигара. Невероятна намеса наистина тук, която запазва резултата 1 на 1. Щеше да е много лошо тук Левски да допусне гол, така че браво на Пламен Андреев. Страхотна намеса тук успя да направи. Шанс сега тук за Левски. Последен шанс за първото полувреме. Роналдо! Роналдо, шанс за Левски! Последен шанс за полувремето! Подаване! Няма кой обаче да сече топката. Това ще бъде всичко за първата част. 1 на 1. Се запазва резултата през първото полувреме. Левски успя да изравни много важно, така че през второто полувреме сините ще могат да търсят победата, пък ако не успеят да намерят. Може би с продължения вече. О, какво спасяване само на Пламен Андреев. Левски оцелява за втори път. Хосе Кордоба. Хосе Кордоба! О, за малко. Добре. Явно само Християн Нитро ги умеят тези удари далече. Не беше толкова далеч в интересни на Кордоба. Ако беше още малко по-високо стопката, може да стане страшно тук наистина. А сега ще има шанс за Левски да вкара гол от корнер. И Кардиньо. Петков, удар на Петков! И намеса отново Левски. Се пробужда в последните минути. Но да видим какво ще стане от това, може би червен картон. Не. Няма червен картон тук. Много закъсняваш шпагат. Не знам, не видях на кой, но ще има 100% жълт картон. Тук няма как просто. Много Петрис там, с който вкара автогола. Грешника за Левски до тук. Жереми Петрис. Трябва да внимава да не направи втора глупа, защото вече втора глупа ще му дойде много наистина. Корнер за ЦСКА, да видиме. Намаляват минутките, намаляват наистина. Шанс за ЦСКА! Левски в никакъв случай! В никакъв случай не трябва да допуска гол! Защото вече минута е 75-та. Марин Петков сега шанс. Марин Петков стреля, нищо и половина. Роналдо. Левски ще търси тук наистина попадение. Центриране! Възможно Левски! Какъв пропуск само на Уелтън! Огромен пропуск тук на Уелтън, наистина прекрасно центриране на Уелтън. Не успя тук да оцели вратата. Огромен пропуск за Левски тук, тук някъде наистина. Левски можеше да сложи точка на спора. Центриране, Левски оцелява. Критични минути за Левски наистина. Някоя смяна, не, Краев някъде да го извадиме. Стефанов е малко по-офанзивно настроен, Краев е по-дефанзивно. И определено трябва да... Да, вярва, че има жълт картон Краев, но ще бъде просто внимателен. Шанс сега за ЦСКА, много неприятни наистина последни минути за Левски центриран и това ще е нов корнер. Асен Митков вече, може би всъщност Митков ли да вкараме човек, не знам. Не, ще запазиме Краев, наистина вече ако правим смени, ще ги направим продълженията. Ще ги запазиме наистина футболиста за продълженията, ако има такива, обаче май няма да има. Левски може би е аут в купата на България. Ще има смени човек, няма. Няма да, брат, какъв е то гол, ни го вкараха, брат. Абе, човек, какъв е то гол, бе, братленце? Русев също ще влезе в игра. Левски обаче ми се трябва, че отпадна от купата за България. Изключително жалък гол, наистина беше това. Центрия едно разглава и никой не успя да се справи тук. Гледайте какво става. Петрис отново е грешник. Жереми Петрис беше надскочен. Погледнете. Какво прави Жереми Петрис? Потресаващо представа на Жереми Петрис. Жалко, че няма обаче кой да сложим на негово място. Ще го продам Петрис, човече. Прекалено много грешки му се натрупаха и в предни мачове. Може би наистина най-слабо представащия се футболист за футбола ни. Но, съжаление, Галчев беше продаден. Не по наше съгласие, естествено. Тук нарушение ми се струва, имаше... Не беше отсъдено такова, естествено. Защо да бъде отсъдено? Подаване към Георги Русев. Последен шанс за Левски в матча. Подаване към Фолер. Тук ще има ли... Уелтън. Пас към Фолер. Фолер! Фолер тук може да направи нещо. Фолер! Удар Фолер! Гол! Левски!
Левски не спасява от загубата! Фоулер бележи гол в последната секунда на мача! И Левски изпраща мача в продължение! Патрик Фоулер е героя за Левски! Попадение в 95-та минута на мача! Патрик Фоулер спасява Левски! Какво попадение само? Патрик Фоулер взривява гостуващия сектор в последната секунда на мача! Невероятно изпълнение на Патрик Фоулер! Невероятно изпълнение! Левски се спасява и праща мача в продължение! Левски не е аут от купата на България! Поне не за момента! Патрик Фоулер е големия герой! Каква драма само! Каква драма! Невероятна драма наистина! И ще гледаме продължение! Патрик Фоулер е големия герой! Наистина признавам си след гола на ЦСКА от корнер си казах, братлен, това е всичко, но добре, че направихме смените наистина. Добре, че направихме смените. Славия отстранява Ботев Пловдив за купата, добре. А пък Левски направи чудото и успя да се спаси от загубата. Патрик Фоулер в 95-та минута на мача, вау. Оф, тук Русев, Русев ще може да се намери. Георги Русев, да, прекрасно подаде към Русев, Русев! Русев ще може да вкара на бившия си клуб, не, спасяване! Огромен пропуск тук на Георги Русев, не успя да реализира. И тук вече може би да пуснем ли един Стефанов? Айде, ще го пуснем вече крахво изморен. Вече сме в продължението, така че може да си позволим да направим тази смяна. Вече ни трябва толкова да сме толкова дефанзивно устроени. Вече може да си помислим да атакуваме повече, за да потърсим победата и да не се достига до Дуспи, защото знаем, сините не са най-добрите на Дуспи! Какво попадение на Георги Русев! Какво изпълнение само на Георги Русев в 100-та минута! Невероятно попадение на Георги Русев, каква драма само! Георги Русев реализира срещу бившия си клуб и това е 2-3! Невероятно изпълнение на Георги Русев! Каква драма само! Каква драма само! Какво изпълнение! Вау! Безупречно просто успя да прехвърли тук вратаря на Георги Русев. Успява да обърне невъзможен матч наистина, невъзможен матч! Колко от вас очакваха, че след като ЦСКА вкара, Левски ще успее да изравни и след това да обърне мача? Никой, дори аз не го вярвах. Дори аз не го вярвах. Но мача се играе до последната секунда. До последния шанс. Каква драма само Левски успява да обърне. 100-та минута. Ще има ли още драма обаче? Може ли Левски да приключи вече окончателно всичко? Уелтън сега на хула! Уелтън подава! Ужасно подаване на Уелтън, Фелипе. Русев сега. О, това не е ли нарушение тук срещу Георги Русев? Подаване към Митков. Асен Митков! Спасяване! Шанс за Левски! Тук пропуск. И това ще бъде, може би, всичко за първото полувреме. Да видим какво ще се случи още 15 минути до края. 15 минути, за да може Левски да продължи напред за купата на България. Кой очаква такова развитие наистина на матча? Възможност за ЦСКА, тук шанс! План Андре се намесва, няма за къде да бързат сините. План Андре хваща топката и подава напред към Уелтън. Много лош пас обаче на Пламен Андреев. Нямаше на кой да подаде, просто притиснани са ни ЦСКА, имат много малко време да направят някакво чудо. Струва ми се, няма да имат време да го направят, но нека да не казваме нищо, защото това е червен картон. Това е червен картон на... А не! Няма дори картон! Добре, аз против нямам. Това за мен беше директен червен картон. Отзаде е абсолютно безобразен шпагат. Безобразен шпагат, 10 топка отзад гръб. Наистина, това може би беше поне за жълт картон, но късмет тук наистина, че Левски остава с 11 души на игрището. Ще има шанс сега тук, обаче не. Много е далеч топката, 35 метра. И да видим какво ще случи тук. Удар. И това е намеса на Пламен Андреев. Последна възможност в матча за ЦСКА. Последен шанс! Левски ще оцелери тук! Какъв пропуск само! Левски успя да оцелее! Какъв шанс само! Уау! Огромен пропуск за ЦСКА в 120-та минута на матча. Левски успя да оцелее! И това означава, че Левски може би продължава напред за купата на България. Това трябва да е всичко от сблъсъка. Съдята трябва да свири край. 123-та минута. Край на матча. Левски успява да отстрани състава на ЦСКА. 19-48 наистина. Състава от Бистрица е аут.
невероятна драма. Патрик Фолер, големия герой, също така герой за сините, и Георги Русев, бившия футболист на ЦСКА. 1948 наистина успя да вкара в тяхната врата и да ги отстрани за купата на България. Наистина, браво на нас! Браво на нас, че го купихме и че Русев успя да ни спаси в стотната минута на матча. О, Славия! Пада ни се Славия, нека им Локо Пойв отстранява Локо София. Спартак, Варна отстранява Черно море. Дербито на Варна. Бора на Спартак успя да го спечели. Лудогорец спечели на Дуспи срещу Хебър. Уау, трябва да сме внимателни. Предстои точно матч срещу Хебър, така че трябва да сме много внимателни. Пирин отстранява Ботев, врата на Дуспи. Арда отстранява Берое. И Славия отстранява Ботев. ЦСКА отстранява Етър. Така че ще видим наистина доста интересни матчове. Арда, Спартак, Варна. Лудогорец, Локо Пойв, дербито може би на този кръг. Славия Левски, също ще кажем, че дерби Пирин, ЦСКА, може би най-лесната задача на ЦСКА е срещу Пирин, така че наистина много интересно ще бъде за Левски. Дефанзивен състав срещу състава на Хебър, които са девети, да. Видяхме, че Хебър мога да са опасен отбор, едва му догоре са ги отстранили за купата, така че все пак ще вземем обаче с резервите, наистина предстои ни матч след това с Астън Вила, така че струва ми се, няма как просто да излезем с титулярите срещу Хебър. По-важно ни е матчът, защото аз съм бил наистина. Време е стадиона в Пазарджик и пълен дупка, няма как, Левски все пак гостува. Така че е време за наистина голям матч на стадиона в Пазарджик. Левски ще потърси наистина победата, задължителна победата, естествено няма как. Все пак гостува на Хебър. И не може да си позволяваме да губим точки от отбори като Хебър, без да ги подценяваме по никакъв начин. Видяхме, че двама дама догорец ги отстрани за купата с Дуспи, така че ще трябва да сме супер внимателни, но ни предстои много важен матч срещу Астън Вила, но нека сега да се фокусираме върху матч срещу Хебър Пазарджик. Топката за Стефанов, пас към Русев! Русев! Не успя да отиграе тук Русев, много дълго си я поведе топката. Дълго повеждане, което му коства и гола, който Нарто ще да вкара, ако беше успял да владее. Шанс сега тук Русев. Е, това е Фолер. Патрик Фолер. Фолер! Удар на Фолер! Прекрасно попадение на Патрик Фолер, 1-0 за Левски! Прекрасно попадение! Фолер успя да плъзне топката по край вратаря на Хебър и това е 1-0 в 15-та минута. Патрик Фолер нахува при феновете на Хебър. Интересно тук футболистите на Левски нахуват при феновете. Ха! И прекрасно тук Патрик Фолер успя да се прави защита на Хебър и плъзна топката по край вратаря на Хебър Пазарджик с гредата, с помощта на гредата, но все пак гол! 0-1 за Левски, прекрасно начало на матча! Патрик Фолер сега, Патрик Фолер. Удар на Патрик Фолер! Встрани! Топката е за Роналдо, Роналдо! Роналдо! Удар на Роналдо! Намеса, може би трябваше да подаде Роналдо, Митков! Удар на Митков! Намеса на защитника тук, Роналдо отново е за топката, Роналдо! Роналдо, пробва да стреля, Роналдо! Какво попадение! Роналдо с невероятно попадение тук наистина! 2-0 за Левски отново! Отново нахуват футболистите на Левски при феновете на Хебър. Невероятно попадение наистина на Роналдо! Уау, просто, нека да се насладим тук наистина на попаденията на Роналдо. Глед. Бам! Прекрасно е завъртял вместо Роналдо. Прекрасно е завъртял в далечния тъгъл. И беше просто почти неспасяема за вратаря на Хебър. О, не, просто неспасяема, това е. Просто неспасяем удар. 0-2 за Левски. Митков. Удар на Асен Митков! Страни! Удар, какво спасяване на Павел Андреев! Уау! Феноменална изява на Павел Андреев и това трябва за първата част. Първият истина на Хебър беше това. И Павел Андреев спаси, уау! Каква намеса само на Павел Андреев? Допускаше в първите мачове доста така леки голове. Но в този епизод ми се струва, че Павел Андреев наистина доста солидно се представя. И прави наистина ключови спасявания. Тук Кулу Хебър бяха върнали гол. Неприятно ще да е второто полувреме. Шанс за Хебър Пазарджик, спасяване на Павел Андреев. Мале! Хебър буквално има повече положение през това второ полувреме от Левски. Може би наистина до тук най-слабото второ полувреме, което сме виждали.
за сините, откакто сме начало на клуба, но важното е да си затвориме матча, все пак ние водиме с 2 на 0. Защо пък да е най-слабото? Щом не допускаме гол? Важното е да не допускаме гол и да спечелиме матча и да си тръгнем с 3 точки. Той дори да допуснем гол, просто да спечелиме матча. Левски най-сетне малко успокои играта и почне да владее. Без удар за Левски през това второ по време, ми струва, че май няма и да видим удар. Стефанов. Стефанов. Първи шанс за Левски през това второ по време. Русев такува. Русев. Русев. О, какво направи Русев? За втори път го прави това дълго повеждане. Можеше преспокойно да отбележи две попадения в този матч Русев. Шанс за Левски. Роналдо подаде към Фаулер. Какво подаде само на Роналдо? Какво беше това подаване на Роналдо? Риан Крах ще влезе малко да се по-разтъпче за матча с Астън Вила. Нейтън Одър напуска. Нейтън Одър, не мога да ви кажа нищо за него до момента. Не ми прави никакво впечатление Нейтън Одър. Ползваме го колкото да запазиме силите на другите ни важни футболисти. Пък ако вземе, че почне да играе Нейтън Одър, да прави някакви невероятни представения, още по-добре. Но ми струва, че ще бъде продаден през зимния трансферен прозорец. Просто наистина никакво впечатление ми прави. И не е важна фигура за Левски. Фоулер сега обаче. Фоулер. Възможност тук за Хебър. И това е всичко от този матч. Никакво второ полувреме. Истина едно такова. Никакво беше това второ полувреме. Левски просто като чили вече мислеше за матч с Астън Вила. И нямаше никакви положения. В края на матча се събудиха сините. Хебър и те нищо не направиха. Така че Левски успя да спечели спокойничко с 2 на 0 и спокойно вече Левски може да мисли за матча с Астън Вила. Наистина рутинна победа за Левски, без много да си дават зор сините. Успяха да си вземат 3 точки. Така е, така се прави, така се прави с този тип отбор и печели си матча без много да се напълеш, караш 2 бързи голи. После матча е приключил, дет си вика 2 гола караш, да ходят да ти ги връщат тия 2 гола. Така че Левски успя много добре с печели матча и е време за матч с Астън Вила от груповата фаза на Лигата на конференциите. Левски излиза с най-доброто в този матч. Мисля, че това наистина ще ни бъде състава, макар че Русев е във форма. Ще го сложим, ще го вкараме от скамейката. Фолер също е във форма. Рикардини много не прави, но на скамейката са, така че ако не им върви на Рикардини и Роналдо, веднага мога да ги смениме. Така че да видим какво ще случи наистина в този матч срещу Астън Вила. Левски се бори поне за точката, човек. Левски успее да измъкне точка, това ще е наистина уникално, брат. Време е наистина. Време е за големия сблъсък между Левски и Астън Вила. Виждаме невероятната хореография на стадиона. Невероятна синята публика отново. Първи матча от груповата фаза на който и да е европейски турнир за Левски като домакин от много години насам, наистина. Не знам кога беше последното участие на Левски в груповата фаза. Но Левски се завърна Герена. Нека да чуем химна на Лигата на конференциите и да видим какво ще направи Левски срещу състава на Астън Вила. Най-доброто наистина извадили сините за този матч. И дано да успеят да се преборят наистина за точица. Астън Вила, ще видим ли футболистите на Астън Вила, така ако можем да разпознаем някой. Ще видим сега стартовия състав, със сигурност. Се извадили и те най-доброто, естествено. Астън Вила не участват много често в европейските клубни турнири в последно време, така че със сигурност ще се представят на ниво. И да видим какво ще направят Астън Вила срещу Левски. По-точно какво ще направи Левски срещу Астън Вила. Ако сините наистина успеят да измъкнат, поне точица от този матч ще бъде чудо. Абсолютно чудо ще бъде Левски да измъкне по неравенство. Виждаме състава на сините. На вратата Павел Андреев, отляво Вендерсън Цунами, отдясно Жереми Петрис. В защитата Димитров Кордова, в халфата линия Краев Чочев. Атакуващ халф Марин Петков и на върха на атаката Рикардиньо, отляво Уелтън, отдясно Роналдо. Нека има състава и на Астън Вила. С какво са дошли Астън Вила? Виждаме на вратата Емилиано Мартинес, Минкс, Йънг, Мати Кеш, Магин, Уоткинс, Морики. Уау, Дъглас Луи също така. Астън Вила, човек се извадили най-доброто. Световният шампион Мартинес на вратата. Уау, човек, уау.
какъв състав само идва в България. И наистина аз съм бил излез най-доброто, аз съм бил няма да подцени Левски. Просто знаят англичаните, че Левски не са за подценяване, не са кой да е отбор. Така че нека един какво ще направят сините в този огромен матч наистина. Левски не може да вземе топката. Шанс за Астън Вила, първи шанс за Астън Вила тук. Уау, какво прави футболиста на Астън Вила тук, направи ни на луди. Астън Вила човек си е един от претендентите да спечелят на турнира. Подаване към Уелтанал, не, ужасен пас. Пас към Марин Петков ще подаде сега, може би към Роналдо, прекрасен пас към Роналдо. Шанс за Левски, възможно за сините, Роналдо на хубава там. Подаване към Марин Петков, какво спасяване Леви Мартинес. Невероятна намеса на Еми Мартинес, Левски за малко да поведе на Астън Вила. Невероятна намеса на Мартинес обаче. Уау! Каква намеса на Мартинес. Марин Петков тук можеш да разпечата вратата на Астън Вила, но не. Мартинес с удивителна намеса тук просто. Центриране. Марин Петков скача там. Еми Мартинес отива. Излиза малко неразчетено Еми Мартинес и Вайло Чочев стреля и Вайло Чочев на вратата. Левски успява да отправи 20 стрела към вратата на Астън Вила. Добре, браво на сините. Първите 20 минути бих казал, че Левски играе си много солидно. И успява да се надиграва с състава на Астън Вила. Браво на сините. Пас за Петков, шанс за Левски. Сините търсят пролуката. Но просто Астън Вила супер добре позициониран и Левски не може да намери откъде да стреля. Уелтън обаче намира начин да стреля, обаче доста далеч от целта. 30 минута. Левски бих казал, че наистина много солидно на игрището. Уелтън тук. Уелтън. Удар на Уелтън. Много лошо изпълнение на Уелтън. 4 удара за Левски, 0 за Астън Вила. Уау! Левски наистина много добре в дефензивен план, но повярвайте ми, Астън Вила отправи 4 удара, ще вкара поне 2 гола. Уау! Какво и какъв нелеп гол, брат. Какво беше това, бе, братленце? Аз ви казах. Аз съм бил отправили удар, ще вкара гол. Тук Апалан Андреев дори не видя топката. Първи удар за Астън Вила и гол. Апалан Андреев не знам какво направи тук. Дори не се метна. Много странно наистина. 1-0 за Астън Вила. И то в края на първото по време Левски не заслужаваше това. Левски играеше по-добро от Астън Вила. ЦСКА губи от Бодоглимт като домакин, а пък Ференцварош губи от Хайдук Сплит. Така че много интересно наистина. С кой ще се борим за второто място, с Хайдук Сплит или с Ференцварош, защото пък да се борим за първото място, в крайна сметка. Да вземем сега да ги обърнем Астън Вила през второто по време. Шанс за Астън Вила! 2-0 за Астън Вила! 2-0 за Астън Вила и ситуацията за Левски става много сложно, ще правим смени. Ще правим смени всичко в атака, човече. Няма какво да губим вече. Ясно беше, че ако Астън Вила почне да атакува сериозно, ще стане много страшно. 2 удара, 2 гола. И наистина става много сложна ситуацията за Левски, но в Астън Вила, брат, нямаше какво да очакваме. Смени. Нека да направим смени, защото Рикардиньо го няма. Фолер ще влезе. Роналдо цъка долу-горе, но ще вкараме Русев, Марин Петков и за момента така ще оставим състава. Фолер и Русев ще се пробват да помогнат на Левски. Цунами сега с топката. Трябва Левски наистина да измисли нещо в предни позиции. Трябва това да е една добра атака, която Левски да се пробва да вкара, за да може да се бори в матча. Уелтън! Уелтън сега! Подаване на Уелтън, ще има там шанс! Марин Петков, фаул! Няма на кой просто да се подаде. Погледнете просто защитата на Астън Вила. Чочев сега, Чочев! Удара Чочев! Спасяване на Еми Мартинес! Феноменален наистина Еми Мартинес! Уникален вратар наистина, успява да спаси Астън Вила в важните моменти. Нека не забравяме спасяването, което направи при 0-0 Еми Мартинес срещу Марин Петков. Това е 3-0 край на матч. 3 удара за Астън Вила, 3 гола. Уау, просто. Астън Вила човек няма да пропусне буквално. Всеки удар е гол. Левски според мен игра добре този матч и не заслужаваше да... Просто не заслужаваше това Левски. Чочев.
Удар на Чочев, страни, просто Левски не може да вкара и това е просто класата. Ужасен удар на Чочев, много, много далеч от истината. Левски наистина, просто класата на Левски липсва, това е. Класата, която Астън Вила има, 3 удара, 3 гола, Левски вата има 30 удара и 0 гола. Така че, Левски има наистина още много хляб да яде, просто това е цялата истина. Шанс за Левски, пас сега там към Фоулер, не. Край на матч. Левски не заслужаваше това. Категорично сините не заслужаваха да загубят по този начин. Левски създаде повече положения, повече атаки, повече опасности, но просто нищо не влезе. Нищо не влезе, аз там била 3 удара и 3 гола. Еми това си е класата, човек, това си е класата просто. Буквално 3 удара, да. Ние имаме 8 удара, те имат 3 гола от 3 удара. А пък Хайдук Сплит успява да спечели с 0 на 2 над Ференцварош, което означава, че Ференцварош може би няма да се борят много-много за нещо. Време е за матча с Лудогорец, които са първи в класирането. Ако Левски спечели този матч, можем да завършим епизода като първи в класирането. Така че много-много важен матч с Лудогорец. Супер важен матч с Лудогорец, наистина. Така че пускаме най-доброто. Може би ще махнем обаче Рикардиньо. Може би ще махнем Рикардиньо. Не се представя много ниво в този епизод Рикардиньо. Патрик Фолер пък от друга страна се представя много солид. Така че единствената ни промяна може би ще бъде Патрик Фолер в атаката. Време за големият матч. Време наистина за големият матч между Левски и Лудогорец. Отново пълен стадион до дупка. Левски ще търси просто първото място. След този матч наистина Левски трябва да се намира на първа позиция в класирането. Или поне просто да не губиме. Просто срещу преките конкуренти нямаш право да губиш. Така че Левски трябва много да внимава какво ще направи в този матч срещу Лудогорец. Лаутън Фелипе с топката. Патрик Фолер сега. Патрик Фолер. Какво ще изобрати Патрик Фолер? Фолер пас към Лаутън. Лаутън сега с топката. Лаутън. Какво ще направи Лаутън? Подаване на Лаутън. Намеса на вратаря на Лудогорец. Бърнар Текпетей. Бърнар Текпетей. Може би най-силният футболист на Лудогорец. Бърнар Текпетей. И намеса тук на Пламен Андреев. 20 минута без много, много големи положения пред двете врати. Левски и Лудогорец като цяло равностоен мач тук. Пас сега към Роналдо, има ли засада тук? Няма засада. Роналдо. Пас на Роналдо към Уелтън, Уелтън! Уелтън! Шанс за Лудогорец! И това беше най-сериозното положение тук. През това първо по време, наистина супер, супер равностойно по време. И Лудогорец тук с огромен пропуск наистина. Много равностоен мач наистина. Това беше може би първият изстрел. Първият по-сериозен изстрел към вратата на Левски. Левски дори няма някое така по-сериозно положение пред вратата на Лудогорец. Така че дали могат да създадат сега в края на първото по време някое по-така сериозно положение. Пас сега към Роналдо. Роналдо! Не, сега те свири край. Естествено, все пак играещо Лудогорец. Нека да не го забравяме това. Уелтън! Шанс за Левски! Уелтън подава! Какъв шанс само! О, огромна дупка тук в защитата на Левски, възможно за Лудогорец. Хосе Кордоба тук изпуска футболиста на Лудогорец, късмет за сините. И на места на Пламен Андреев ще може Левски да организира бърза контратака. Левски наистина няма положение до тук в матча. Шанс сега обаче за Левски, подаване към Роналдо. Шанс за Левски, Роналдо, пъща за сините. Наистина положението за Левски просто липсва в този матч. Уелтън сега е с топката, Уелтън Фелипе. Уелтън! Спасяване на вратаря на Лудогорец. Защото ако спечели този мач, наистина става първи в класирането. Ура! Петков! Не! Много предпазливо просто игра двата отбора. Сега това са доста така добри минутки за Левски. Левски атакува. И дали може да намери наистина нещо. Спасяване. Уелтън Фелипе отново. Шанс за Левски. Уелтън. Удар на Уелтън! Над вратата! Ах, Левски просто не може да вкара. Прекалено, прекалено, наистина равностоен матч. Но трябва наистина Левски да се пробва. Трябва наистина сините да се пробва да спечелят сблъсъка. Просто толкова равностоен матч не сме имали наистина до тука. Без почти никакви положения през двете, пред двете врати. Шанс обаче сега за Левски. Уелтън! Уелтън сега шанс за сините! Уелтън! Уелтън! Спасяване в 88-та минута на матча! Най-големият шанс за Левски в този сблъсък. Ах, какъв шанс беше това само.
прекалено голям пропуск. Левски тук може да спечели срещу Лудогорец, но не. Уилтън сега. Не, избиха му я. Левски пропусна да спечели срещу Лудогорец, но лево равенство на стадион Георгия Спаруков. Много равностоен матч, наистина, без почти никакви положения пред двете врати. И Левски и Лудогорец не успяха да се победят. Може би разочарование за Левски, разочарование може би и Лудогорец. А и двата отбора сигурно искаха да спечелят сблъсъка. 0-0 в крайна сметка, мисли, че приемлив резултат за този матч. Просто беше много важно да регулираме просто. И след тази загуба срещу Астън Вила, просто доста сложно настроение влезнаха сините в този сблъсък. Така че хубаво наистина, че успяха да не го загубят и не допуснаха гол в крайна сметка, нека не отчетем нещо позитивно. 7-6 удара, обаче те не бяха някакви удари, дето да си кажеш лабъртле. Нали, за малко. Само един единствен изстрел на Уелтън имаше там едно положение за Лудогорец, с Камен Вишкарат. Така че в следващите епизод им предстои гостуване на Ботев Пловдив. Матча срещу Ференцварош, които са с 0 точки от тук между другото. Така че може би наистина ще трябва да ги победим Ференцварош задължително. Просто ние сме и домакини, така че трябва да ги победим. След което ни предстои матч срещу Локо Пловдив, домакини са много тежък сблъсък. Матч за купата на България срещу Славия, гостуване в Овча купел и гостуване на Етър. С гостуването ще завършим епизод. Наистина много, много интересен епизод ни предстои. Наистина матч за купата отново имаме. Лигата на конференции, два матча срещу Пловдивските грандове. Така че да, хора, ако ви искате видеото, пръскайте палеца нагоре, абонирайте се на канала с камбанка, за да не пропусне следващия епизод, който наистина ще бъде супер, супер интересен. Така че да, хора, това беше за това видео. Аз бях Ванесел, довиждане и до следващия път.